Един бърз сравнителен тест. Скоростта може да се каже, че е еднаква. Тази реже, тази батерията, виждате, на тази ножица е заредена, на нашата даже не е. Разликата, видимата е, че тази между другото няма тук лагер. Тази има, основата е доста по-дебела на китайската, но все пак това е Bosch. Bosch реже, тази също реже. Bosch, мисля, че малко трудно взе да реже, да учим на по-дебелото. Bosch не успя. Я да видим нашата го отряза. Я, следващото. И следващото го отряза. И Bosch успя. Тук вече е трудно. И за Bosch е трудно. Я да видим тук. Нашата го отряза. Bosch и той го отряза. Трудно. Тази режина по-бавно. Тази го отряза. Тук вече няма да може да влезе. Защитата се включи. Ще го правим. Тази хоп въобще не може. Добре, я да видим тук. Тази реже. Тази реже. Ние също. Тази го отрязва. Тази не може. Батерия има. И тази даже. Ето вижте. 50 или колко малко процент. Обаче го отрязва. Стига. Тази не може. Я да видим тази. До кога ще реже. Почти тя не може. Но го отряза. Тази няма смисъл да я мъчим. Я да видим тази. Да я сложим по-добре. Хоп! Тази никакъв шанс. Така. Сега обаче ще вземем един друг модел. Малко по-голям. Нали видяхте? Къде не успя да се справи Bosch. Така, тук както вече казахме, Bosch не успява. Да видим тази. Тази успя. Тук е ясно, че Bosch няма да успее. Да видим тази. Тази успя. Да го махнем това, че не прилича. Тук Bosch. Не. Тази. Тук е ясно. Защото наистина тази работи много по-тихо. Но пък тази е доста по-силна. Я да видим тук. Ще го отряза. Може да виждате тази. Никакъв шанс. Да видим нашата. Не сме в някакъв. Нашата горече. Нещо и стана изведнъж, получи сила. Тук режем.